Гледате предаването Точка на кипене. Аз съм Силвия Стоединова. От Българския хелзински комитет оспорват позитивите на домакинството ни за Европейската агенция по лекарствата. В открито писмо до председателя на Европейския съвет Доналд Туск, до председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, до председателя на Европейския парламент Антонио Таджани, както и с копия до премиера Бойко Борисов, от комитета изразяват опасения дали ще се опазват правата на хората с различна сексуална ориентация. Сега за коментар включваме общинския съветник на патриотите от ВМРО Карлос Контрера. Здравейте, господин Контрера. Здравейте. Първо, как ще коментирате тази позиция на Българския хелзински комитет? Преди да коментирам тази глупост, която отново са сътворили, съм дължен да кажа следното нещо като въведение в темата. Идеята след Брекзит в България да се позиционира агенцията по лекарствата стои на дневен ред може би от около година. Вие знаете, господин Ангел Джамбаски, евродепутат, заместник-председател на ВМРО, е един от основните движещи фактори, който постави този въпрос и тук в България и в Европа. Бяха направени необходимите институционални стъпки ние да реализираме най-сетне една подобна политика, защото наличието на Европейска агенция в България е изключително важно не само от икономическа, но и от политическа гледна точка. Парадоксът е, че България от 10 години членува в Съюза, а до момента никога не сме имали шанс да съсредоточим на своя територия една толкова важна агенция, защото агенцията по лекарства се занимава с една от най-тежките регулации, а именно фармацевтиката. Това е и шанс българската икономика да навлезе именно в този сектор на фармацевтиката доста по-силно и ние да се наредим на масата сред големите фармацевтични нации. И за съжаление има едни среди в българското общество, забележете, които се опитват да торпилират тази идея. Писмото, за което ме попитахте на Българския хелзински комитет, е еманацията на тази антинационална политика. И аз не мога да си обясня какви мисли трябва да минават през главите на тези хора, за да допуснат въобще публично да изразят идеята как България едва ли не е някаква сатрапия, някаква държава от третия свят и ние не сме достойни, видите ли, едва ли не, тук да се случват положителни неща, включително и в общоевропейския аспект. Прочетох самото писмо на Хелзинския комитет. То е дълго и напоително, където с едни витиевати фрази се прави именно внушението, че България е някаква държава, където едва ли не ядат хора. За съжаление, ситуацията стига до подобен развой, защото ние като общество оставихме тази малка и креслива групичка да се превърне в обществен говорител и едва ли не някакъв морализаторстващ фактор, което е абсурдно, тъй като техните тези идеи очевидно идват отвън и нямат нищо общо с българската философия, с българското мислене. Тази организация не веднъж излиза с такива странни позиции, антибългарски. Не злоупотребява ли организацията с езика на омразата? Категорично. Те не за първи път, освен в публичното пространство в България и пред нашите европейски партньори, ходят и маскарят държавата, като непрекъснато преекспонират факти, измислят си факти, досъчиняват си всякакви тези, които нямат опора в реалността, но за съжаление разполагат с едно не лошо финансиране и за съжаление в Европа все още има среди, които протежират подобна политика. Ние от ВМРО категорично оценяме едни подобни действия като
форма на саботаж. Не само по отношение на идеята за Европейска агенция, но и по отношение на имиджа на държавата, защото така както е написан текста във въпросното писмо, което вие цитирахте, пак ще кажа, излиза, че България е някаква държава от третия свят. Раздуването на балона за правата на хомосексуалните е, разбира се, изкуствена тема и ние това го коментираме непрекъснато, когато се провежда тази свинщина София Прайд. Защото в крайна сметка никой не пречи на хомосексуалистите да живеят в България и да са част от българското общество. Аз не съм видял някой да го горят на клада. Но темата е много удобна, за да се спекулира и, разбира се, за да се усвояват някакви средства. Тук съм длъжен да кажа и нещо друго. Българските институции години наред колаборираха с Хелзинския комитет, което даде сила и институционална подкрепа на тази групичка там. Резултатите вече ги виждаме. Те отявлено и откровено работят срещу българските интереси. Ако трябва да влезем в детайлите за казуса с Агенцията по лекарствата, аз бих задал контравъпроса. Ние говорим за съсредоточване на една европейска институция на територията на Република България. Ние не говорим за трудоустрояването на някакви 500-600 души, техния кеф и за тяхното благоденствие. И въобще, за мен е разговора, че тук нямало право да се сключват бракове, еднополови бракове, не били защитени правата на хомосексуалните, изключително абсурден, защото в крайна сметка ние решаваме не битието и трудовите отношения на някаква част от тези хора, които са в тази агенция в момента, а ние говорим за провеждането и реализацията на политика, което е изключително цинично погледнато от гледната точка на обикновения гражданин, защото се оказва, че в момента Хелзинския комитет ходатайства всички тези, които поради някаква причина са се самообявили за сексуално малцинство, да бъдат фактора, който ще определя европейската политика. Това е абсурдно като теза и ако действително подобни аргументи, свързани с темата за хомосексуалните бракове, окажат влияние върху решението дали Агенцията по лекарства дойде в България и случи, за мен това е ясна индиция, че този формат на Съюза прави всичко друго, но не и разумни политически решения. Това само ще бъде поредният аргумент, че в този си формат Съюзът много ускорено върви към разпад. Така е, наистина в цялата позиция се вижда, че няма никакви основателни аргументи и измислят се проблеми в българското същество, в българското общество, които не съществуват. В този ред на мисли не е ли редно да се забрани финансирането на такива НПО-та в България от чужбина по примера на Орбан или поне да има малко по-голяма прозрачност? Вие знаете, че в миналото Народно събрание първо се постави темата за финансиране на вероизповеданието. Мисля, че държавата трябва да наложи доста по-строг контрол и над финансирането на тези юридически лица с нестопанска цел, защото е очевидно, че който плаща, той поръчва и музиката. И, ако си спомняте, преди 3 или 4 години ние бяхме поискали финансова проверка на Хелзинския комитет, но в крайна сметка тогава някой, ще използвам един леко циничен израз, ги оправи в НАП, защото се оказа, че те си били подавали отчетите, но никой не се занима с това да изследва какви са тези парични потоци, които влизат в касата на Хелзинския комитет, кой стои за тези парични потоци, как те са се появили, какъв е произхода на средствата. Между другото, държавата има време да се занимава с кешовите плащания на гражданите, има време да гони гражданите за неплатени 100-200 лева данъци, а в същото време не иска да обърне внимание на финансирането на цял един сектор. Говоря за една категория неправителствени организации, които се занимават с правата на човека,
за които от години има съмнения, че получават суми, които са доста странни по своя произход. Така или иначе, това е тема, по която трябва да се мисли и Народното събрание трябва да реагира по някакъв начин, но съпротивата ще бъде жестока. Не случайно започнах разговора с вметката, че в последните години Хелзинския комитет се повярва поради проста причина, че получаваше немалко институционална подкрепа и очевидно в държавата има хора, които продължават да им съдействат. Добре, много ви благодаря за този коментар. Това беше Карлос Контрера, общински съветник на патриотите от ВМРО, с коментар за скандалната позиция на Българския Хелзински комитет, който се опитва да спъва кандидатурата ни за домакин на Евроагенцията по лекарствата.